Здравейте, но днес ще цъкаме Майнкрафт версия 14.0 Alpha Build 3 излезна и да, изтеглих си един сървър. Мисля, че това беше. Аз съм се включил на Creative. Трябва да са такова. Да, на Creative съм. Така, сега ще се включим на Survival. Тук в Skype съм на линия с... Тук съм в Skype на линия с Светомир. Обърках се, хора. Тук с Тертраен Козмов. Да. Тук ето и къща, която изтеглих. Тук релси към миничката. Тук само колички. Да. Релсики, бе. И ето, когато влезете в коридорчето, да, и сега Реал Козмов ми казва да ви се извиня от негово име, че не качва клипове, но просто няма време. И до сега беше болен от много тежка болест. Бронхият пневмония. И се почва да ласкало и така. Айде да ви покажа новия ми скин на Лео Меси. След това ще кажа. Така. Ето тук, когато влезете в коридорчето, ето така изглежда. Много ме кефи и радва. Тук туалетна и вана. Да, вана. Много ме кефи. А пък това е туалетната хора. Малка, ама пак. Така е направил човека и оде от диамантени блокови и от голд. Така си беше. От тези работи не съм барал нищо. Тук кухнята. Има масички с две тортички. Аз си ги зареждам, защото си не ги изяждам. Тук храна, печици и други. Нека да преминем към честовете. Това ми е честа сайта ми Кики. Сега ще ви покажа това. Инструментите ми с какви анчанти са. Имам и лък. Лопатката ми къде е? Ето е. Значи ирката Breaking 3, Efficiency 4. Вече ми е Fire Respect 1 и Unbreaking 3. Обратвата ми е Sharpness 4, Silk Touch 1 и Efficiency 4. Лъка ми е Unbreaking. Да, и лъка ми е Unbreaking 3 и Punch 1. А лопатката Breaking 3 и Fortune 3. Две ли? Да. И Fortune 2, да. Да. Какво не съм? Обявявам чантата. Тук този чест. Ето тук е тия 26 диаманта и 21 емералда. Ги бях изкопал и това лапис лазули. Че сложа бронята. Че съм. Тук честа с роди. Да, колко роди, ков и колища и други.
Да, и този клип е за демонстрация, ви да видите къщата и той да види къщата. И това е втория етаж. Който ма кефи. Това е едната стая, която е в зелен пот. Любимия ми цвят. И една тераска, която тук има много ярки цветчета. И хора, да, това е другата спалня, която е в розово. Тази е в розово, тази спалня. Едната спалня е в зелен код, другата в розов. В тези честове няма нищо. Не съм го строила аз. Тук хора, след това ще кажа, чакай. След това ще кажа. Такова. Тук до вчера не знаех, че това го има. Но това било басейн, хора не знаех. Наистина. Хора. Тук се излиза за задния двор. Дини, картофи, пшеница, тикви. Тикви, пшеница, картофи, моркове и цвекло. Тук тикви, да, аз го казах, и дини. И тук най-различни животни от разнообразие. Отвънка с нощи направих едно нещо. От на кефи, всъщност. Ето това. Тези дървета ги бях засадил да си ги отсека, защото ми трябваше акация много. Та ето това. Това успях да измайсторя, което да. Чай малко бе трай. Трай си сега. Да, ми зор да го сфирам хора просто. Тук има още едно. Тук миничко. Така хора. Тук го направих Enchanting Table, защото нямаше и го направих просто. Тук чаче. В момента не снима клип, защото си тегли игра Траян и не снима. Да, тегли да има какво да снима. Това тук само кирки, една брадва, един меч и две лопати има. И тук нищо, тук изкопах всички роди хора. И това мисля да е за клипът. 9 минути. Ще се олепвам. Малко и нека ви показва последно скина на Меси. А отзад те сега ще ви го покажа. И той отзад изглежда ето така. Много ме кефи. На Меси. Шестнайста. И хора, това ще бъде за този епизод. Не е толкова кратък, 9 минутки, сега ще стане 10. Да, ето
Да, ето. И благодаря, че бяхте с мен. Ще се видим много скоро